Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Streamer Live Simulator. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така за хората, които все още не знаят, ако изобщо има такива, кодовете ми в OZONBG вече са HEX21 и HEXPC21, така че ако искате да използвате някаква отстъпка, може да ползвате тях. А за хората, които не са гледали предните клипове на тази поредица, имаме втори компютър, който не работи, само си дарох парите. Имаме зелен екран, взехме си много хубав микрофон, камера, която тествах и честно казано микрофона малко пречи на камерата, така че нека леко го дъпнем. Ето така, както ви обещах, ще играя извън кадър и съм събрал $2500. Така че време е за пазар. Преди това обаче да си поръчаме предварително храна, защото ще стримваме тежко. Часът е 10:50 и да се надяваме, че поне 6 часов стрим ще направя. Така, храна. Трябват ни протеинови барчета. Я да видим дали има някакви по-добри. Аз отдавна го повтарям това, обаче все още не съм разгледал всичко. Трябва да пробвам от всяка храна да видя коя ми дава най-много енергия. Но би трябвало енергийното барче. Така, $60 давам за това. Влизаме в за Амазор и да видим какво можем да купим. Да включим копачката да копае. Така, имаме бюра, имаме и декорация. Климатик можем да вземем. Легло. Мале, аз от колко време спя на това неудобно легло. Мате много скъпи. Отказах се рязко. Имаме пералня. Това е за дрегите. Преди имаш ли го той? Май не, не знам. Вентилатор и лампи. Еха, доста интересни неща. Най-хубавата баня е 1400, това е ефтино. Тъй като все още не съм си подобрил абсолютно всичко по сетъпа, затова по-добре него първо да подхвана. Оле-ле, най-хубавите столове са по 2150, които са RGB, само че не ми се дават всичките пари за един стол. Клавиатура, я да видим. $800. Добре, тук съм по-навид. Мишката $900, ма най-скъпата не. 1300, моля. Компютър кейс. Това трябва да го направим по-натам. Я да видим. Камера всъщност, камера. Камерата ми е изключително... отказах се и от нея. VR. И колко станаха парите? Я да видим. VR с клавиатурата. 2600. Ами след днешния стрим ще ги имам, така че да се захващаме бързо и да изкараме пари за VR-а. Опа. Я да видим. 2700. Ето така. Игра. Настройваме за CS-а. Трябва само да отида до туалетна. Не съм сигурен дали туалетната ми оказва влияние върху хабенето на енергия. Надявам се да не ми. Така, това всичко няма как да го събера в себе си, затова ще трябва да складирам и някакви неща в хладилника. Не ми даваше да взема повече неща, пък... What? Имам един свободен слот, интересно. Блендърчето. Мислех си да взема и нова игра. Като, например, The Witcher 3. Нека я вземем и да я свалим. Че не ми се играе едно и също всеки път. Предния път беше CS с Rocket League. Така че нека сега е това. Аз през това време ще настроя стрима. Ето така. The Witcher 3. Първи опит. Ето така. Играта горе-долу бързо се сваля. Ще мина да свърша малко работа от тук. Играта още не се е свалила. Парите, които имам вече са
Я да видим дали ще ми стигнат за поръчката. Ух, за малко не. Стана 17, моля. С два кода стана 17 часа. Е, това не ми харесва единствено в играта. Хайде бе, игра. Добре, знаете ли какво? Ще направя друга игра. Пък тази ще я пробвам на другия ден. Влизаме в CS-а. Просто ще стане много късно, ще стане другия ден и ще си изгубя един стрим. Затова просто пускам CS-а. Паля, пускаме. Аз играх CS-а и направих една победа. Чурих се дали изобщо да включвам, защото викам, ако загубя, само ще си прецакам ранка. Но уви, изкарах късмет и спечелих. Имаме 3700 последователя вече. Пускаме стрима. Ето ми е камерата, между другото. Мога да я местя. Ще я сложа ето тук. Много яко това. Така, терорист. Взимаме си дигъл. И вече на този ранг мисля, че ми схванах цаката как да ги пукам. Оле-ле. Скочи, приятел. Така, няма никой от сам. Забрал съм си включа това за известията. О, не. Сега тук сигурно са 4-ма. По принцип така се събират. Този го убих. Тук обаче наш падна. Зад мен! Ужас! Няма що. Чакайте бързо да си включа това за... донейтите. Някой не видя стрим тия. Ще ме хакнат. Така. CS. Тъмо се не види. А, спечелихме. Браво, отбор. Друго оръжие. Никой не е минал на Б. Или не съм видял. Майко! Абе, защо когато снимам не мога да направя нищо, когато не снимам ги къртя? Е, това не мога да разбера само. Давайте наши в гръб! Един кил! Втори кил! Браво, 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 браво! Тоест помпа. Тоест помпа нашия. Браво, машинка! Само така. Четем всичко. Още една победа. И пак това оръжие ще си взема. Нямам избор. 39 енергия, по принцип ще ми стигне. Имам почти 400 платени съба. Имаме един кил вече. Този намит е паднал. Само да надникна. Така, тук няма. И тук няма. А! Стой малко, пречиш ми. Този е долу. Този е наш. Ааа, не! Добре бе, какъв е този моя късмет? Не мога да повярвам, чакайте да стана. А всъщност не трябва да ставам. F O. Чакайте, че тях да забравя за малко. И сега вече трябва да стана, за да ям. Мале, то сядането направо седнах на компа. Сигурно съм едно в едно, вече нямам никаква представа. Тук обаче няма никой. Мале, развалиха ми плановете. Що тихо чат. 570 вилъра, скоро 4000 последователи. Айде, мачкай! И след следващата победа ще вдигна ранг 3. Така, отговарям така. И спирам стрима до... Някаква лъжа ще кажа, ето така. Бум, спирам стрима. Добре! Сега съм изкарал 130 долара. Предните пъти като играх и стримвах, изкарвах по 300-400. Това когато не снимах. Сега като снимам всичко ще е зле. Това не мога да го разбера. Добре, няма значение. Изкарах си парите поне за нещата. Да, чакайте само да ги преведа обаче. Бум. Готово. Поръчката е направена. Лягам си да спа и на следващия ден нещата пристигат.
А тези тук... Да, ще го изям. Това не е оправено все още. Поставям ги в хладилника и си лягам да спя. Доставката е готова, предполагам. Да. Мале, то клавиатурата е по-голяма от VR-а. Лагна ми, моля. Нещо бъгна. А! Моля? Какво е обърнало този компютър? Той така за нищо не става, пък сега не знам. Оле-ле. Жал ми е за горкото компютърче, какво му се случи. Тук имам стар микрофон и щайга. Мале, то това нещо не се събира на бюрото. Моля? Играта бъгна. Знаете ли какво? Май най-добре това нещо да го прибера. Докато не е счупило всичко. Ето го и VR-а. За който все още май няма игри, но аз и го взех. И буквално е useless. Нищо, имаме VR. И сега ще тръгне този тук монитор, нали? Играта не е оправена. Или трябва да имам различни... Или трябва да имам различни монитори. Или не знам. Тези бъгват. Почнах да се изнервям, знаете ли. Какво трябва да направя аз, че всичко да работи като хората? Така. Сядаме на компютъра. OBS-а, камера, всичко е нагласено. Майнера да си пусна най-важното. Така, да ми чаре. Какво е това? Музиката на Лолда беше брутална. Еми, днес ще се опитаме да направим много дълъг стрим на тази игра. Само да си извадя ядене в мен. Ето така. И започваме. А! Кандидатствах за партнършип. Аз имам последователите. Ще му отхвърлят. Без да искам го направих. О, не! Трябва да се скъсам от стрим, за да си вдигна последователите. Така, пускаме стрима. Пускаме играта. Нещо ново. Надявам се хората да се изкефят. А кога ли ще има игра за VR? Погледнете само минутите колко бързо минават. Едва два на обяд, вече имам 280 вилъра. А все още не съм почнал тази игра, май ще изкърти. Така, зареди. Ууу. Така, кик. Атака. Въртим камерата. Шифта тичаме. Това изглежда много яко. По-добра от онази, дето бях пробвал. Как беше? О, ето ги. Идват. Ще умра. Помощ! Трябва ми хелт. А той идват още такива изроди. Абе, нямахме ли някаква опция за дефенс? Не. А къде? И се плаща, за да... Ясно!
Та игра е pay to win. Няма да коментирам, тук имам хелт. Добре. Един по един само да ми идват гоблините, моля. Ето го първия. Ма и той ми сваля хелт като... Абе, как да си махна мишката? То това мисля, че ме пълни на 100. Тази игра е много лоша. Добре, убих го и този. 2 кила вече имам. Не! Ще умра. Ще умра и пак трябва да плащам. Хелт! Някои неща изобщо не са си ги оправили обаче. Така, прочетохме всичко. 1100 вилъра. Добре. Ръката ми бъгва. Трябва да ям. Бързо. 17 енергия имам. Бум, на 60 съм. Точно дойде и такъв. Ама не знам как да се предпазвам. Трети кил вече имам. Ай, никъде не виждам хелт. Ай, там горе има. Видях къде е. Не. Те имат някакъв доч, аз нямам. Абе, мърдам си целия екран, бате. Играта ми се премести. Не, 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 това е... Играта е много добра, ама изчупена. 1600 вилъра! 1600 вилъра! Сега играта няма пауза, нали? Трябва да тръгна напред. Давай, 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 давай. Там горе има хелт. И предполагам следващо ниво. Я? Бум! Ами... Мале, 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 за това ви говоря, гледайте колко донейти. 1700 вилъра, ставам да ям. Не трябва да ги губя. Бързо, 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 бързо. Има един единствен проблем. Май няма да мога да си поръчам ядене, защото тази игра няма пауза. А, няма гоблини. Или има гоблини. Добре, няма. Бързо да поръчаме ядене. Олеле. Вилърите падат, защото не се вижда играта. Така. Поръчвам 8 барчета. Трябва да си направим... Опа, станах. Трябва да си направим изискванията за това. За да ме приемат в партнършипа. 5000. 5000 последователи ще ги направи. Ако направя 2000 вилъра, може и да ги направя. 18 енергия, 17, храната ми все още не е доставена. Нататъка виждам още хелт между другото. Предполагам има гоблин напред. Храната ми е тук. Бързо да ям, бързо да ям, бързо да ям, бързо да ям. Така. Когато стримвам, но не съм на компютъра. Добре, 90 енергия, колкото стигне до толкова. Тя бързо ще падне. Но, какво да се прави? Атака! 1800 вилъра. Нови събове. Мали, колко пари ще изкарам от събовете, само бедна ви е фантазията. Следващия гоблин. Не, моля, той не видим! Какво е това, бе? Поне да се виждаше, не стига, че не мога да доджвам, пък и не мога да виждам. Добре, в селото сме. Така. Още много донейти и събове.
тук, ако не съм изкарал поне 500 долара, не знам, 1900 вилара. Ей, това е. Давайте, давайте, само още 18 човека до 2000. Мале, тук ме гледат повече отколкото във Фейсбука. 2040 вилара, е, това е. Браво, браво, чудно. Вие да не забравите да дойдете днес на стрима, ей. Ще играем с вас GTA, така че... Ето го! Май, това вече е брониран рицар. Ай, тук вече е първи бобеца. Тя са двама. Трима! Ето съм. Бягай, бягай! Бъгнах, паднах. Някъде имаше хелт. Не, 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 това ме забави! Изобщо не видях какво отговорих. Някъде имаше хелт. Не виждам къде обаче. Назад. Как пропаднах под стълбите, не ми е ясно. Добре бе, допреди малко виждах толкова хелт, в момента нито едно не виждам. Не мога да си прочита и коментарите. Тъмо се не види, 2140 вилара. А така къртим здраво. Ето назад имаше хелт. Така минах по този път. Напред. Къде беше, бе? Ха! Ето го! Ето го! Давай, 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 остават ми само още... Не! Мале, щях да си спра стрима! Този що не умря, бе? Добре, реално умря. Странно. Ще поръчам още храна. Ще ги направя тия последователи. Няма как. Трябва да ги направя. Иначе само си аплайнах на празно партнършипа. Ще ми откажат и после бог знае кога пак ще мога. Така както ми се случи и с Дискорда. Въпреки че бях покрил изискванията. О, не, идва един. Ай, сега ще умра вече. Храната трябва да е доставена, нали? Храна? Не я чувам, но трябва да стана. Как на хаме? Не мога да стана. Край. Това беше от стрима. Ако съм ги направил, направил. Ако не, не съм. Да му се не види. Z, X, R. Ако стрима не е спрял, ще е хубаво. Ако стана от компютъра, по принцип няма да спре. Я да видим спрял ли? О, не е спрял! Или е спрял? А, спрял е. Спрял е. Та, му се не види. Много лошо. Нищо. Живи и здрави. Абе, нещо много малки донейти, бе. Може, така. Ето, за това говорих. 450 долара. Чудно. Само си изкарчих парите за храна и се наялах като прасе преди да си легна. Само знам, че от събове ще изкарам супер много пари. А, 5002, добре, успял съм. От реклами 100 и общо 1400 само от стрим. Представяте ли си? Вау, утре ще ми пристигнат. Това е бомба. Така че то реално сега, точно като приключа с играта и я сейфам, парите ще дойдат. Те хора, надявам се този епизод да ви е харесал и да ви бил интересен. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!